Вълкадин се прибра, нахрани се и си легна рано, както всяка вечер. Но не мина час-два и се събуди, отвори очи, като да не беше спал. И мислите му не от вчера, не от онзи ден, като нишка в чакръг се нанизваха пак в ума му. Кои са тези, дето съдят на хората и редят световните работи? Кой им дава тази сила и има ли изобщо Господ? Не са ли родени те от майка и няма ли да умрат като всички останали хора? Как може да се тегли граница, ей тъй, дето се случи да оставиш гробищата в една държава, а в друга близките на умрелите? Да тръгнеш, да идеш при брат си, при сина си, да тръгнеш да видиш и да те срещне някакъв си чужд войник, дошъл кой знае отде, да насочи срещу те пушка, нож, да каже назад, у дома си да си да те пъдят. Как може да става той, Господи? Как? Кой хвърля брат против брата и син срещу баща? Защо добро няма, а злото се шири? От мечка ще избягаш, вълк ще срещнеш. Осада те подгони, змия ще те охапе. Няма милост, няма блага дума, няма почет. Защо, Господи? Защо? Когато купуват или продават нещо, на хората очите са в кантаря. А защо? Когато съдят човека, когато животът му е на косъм, гледат през пръсти. Нема ли човек да разбере, че Милен не е направил нищо? Че е прав, че е чист? Защо убиват невинния и защо притискат сиромаха? Защо, Господи? Защо? Както беше учуден, Мокайна се озърна и погледна към шосето. Всеки ден заплъдняваше стадото все на тая поляна, но като че едвам сега забеляза колко много лястовички бяха накацали по телеграфната жица. Пък и не беше чудно, наближаваше преображение Господне. И по това време лястовичките и щъркелите се събираха да си ходят. Толкова много бяха лястовичките и тъй нагъсто една до друга бяха накацали, че жицата беше увиснала и натежала като броеница. Много, но все черни. Та зато и съм дошел, каза по-смело и с облегчение селенят. Рекох да те питам, може да си я виждал, може да си я чува. Не съм, братко, не съм. Бяла лястовичка нито съм чувал, нито съм виждал. Но веднага Мокайна се досети, че може съвсем да отчая тия хора и каза. Пък може и да има, може. Бял бивол, бяла мишка и бяла врана има. Може да има и бяла лястовичка. Пък и трябва да има, щом се е чуло. Кой знае, въздъхна селенят. На мене да остане не вярвам, ама жени, нали са? Той стана да си ходи. Трогнат Мокайна също стана да го изпроводи и да види момичето. Като стигнаха до шосето, майката, жълта и сломена от тегло жена, още отдалеч загледа мъжа си. Като че ли искаше по лицето му да познае какво е научил. Момичето още стоеше обърнато на страна и гледаше лястовичките по жицата. Човекът каза, че селото е било близо, каза селянин. Като чу гласа му, момичето се обърна. Слабо беше. Изпод завивката едва личеше снагата му, стопена от болестта. Лицето му беше восък, но очите му бяха още светли, още млади и усмихнати. То гледаше ту баща си, ту Мокайна. Нонке, то ще ляг виждал лястовичката, каза селянинът и погледна Мокайна. Ей, фонуй се убила е. Хайде да но я видим и ние. Ще я видим ли, чичо? Продума момичето и ясните му очи светнаха. Нещо се надигна в гърдите на Мокайна. Задуши го. Очите му се премрежиха. Ще я видите, чедо. Ще я видите. Високо заговори той. Аз я видях, ще я видите и вие. Аз с очите си я видях, бяла такава, бяла. Ще я видиш и ти. Да даде Господ да я видиш, чедо, да оздравееш. Я, млада си, ще я видиш. Аз ти казвам, че ще я видиш и ще оздравееш, чедо. Не бой се. Мръкна се. Гъстият листак на вошките потъмня. Поляните и нивите вече не се виждаха. Над нея страна над черния гръб на Байра изграха звезди. Топло беше. Кончето повече не можеше да стои на краката си и легна до каруцата. Дългосърцът стоеше до него в тъмнината. На каруцата хлябът тъй стоеше, както бяха му го донесли. По улиците никой вече не минаваше, само в кръчмата светеше. Там свиреше гайда, чуваше се как играят ръченица. По едно време излезе Товашко каменарият. Погледна към Дългосърцът, но нито го видя, нито го позна. Товашко полита насам нататък и извика. Не ще да знам никого, аз живея в Портартър! И тъй както бе отминал напред повече отколкото трябваше, той се повърна и пое из улицата, която водеше към Байра. Дългосарецът остана сам. Нито имаше кой, нито можеше някой да му помогне. Той клекна до падналият кон. После седна, взе главата му и я тури на коленете си. Гледаше го едно око, голямо, препълнено с мъка. И вътре в него светеха лъчите на звездите. Беше тъй тихо, че отсечено ясно долитеше всеки звук. Чуваха се звънци,
но стадата не се виждаха. Опазваше се тук пред тях път пътък. Изцвилваше някъде кон и след той тъй ясно се чуваше как пръхти. От среща някъде слизаха кола, навярно натоварени с снопи, защото скръптяха непрекъснато и остро. И изведнъж, оттам, младежки гласове запяха провлачена и страстна татарска песен. Госпожица Вяра беше много весела. Тя то изправяваше надалеч компанията, тичаща сама, и белите дрехи блестяха като сняг, като че върху тях се бяха събрали всичките лъчи на луната. То се спираше, връщаше се назад и гледаше към небето. И тогаз Боянов ясно виждаше цялото й лице, и очите й изпълнени с възторг и с лъчи, и тъмния венец на косите й, и краищата на вуала й, които се развяваха точно под раменете й също като криле. Господи, откъде дойде това щастие за него? Той буден ли е или виждаше измамлив някакъв сън? Едно страстно желание усещаше той, да тича наедно с него, да споделя всичките й лудори, и когато тя спяна някъде се заглеждаше в някоя звезда, погледа му да се слива с нейния и наедно с него да отива към небето, като молитва, като благодарност към Бога, като песен. Съмна се. Времето беше чудно хубаво. Очистено от мъглите небето се усмихваше възхитително ясно и синьо. Изгря слънце. Откъм юг задуха топъл и нежен като милувка вятър. Тихо и безлюдно беше все още наоколо. Люцкан лежеше на същото място и в същата си поза. Нищо не показваше, че този неподвижен и вкоченен труп може да таи още искрица от живот. Никъде не го болеше, нищо не желаеше, нищо повече не му трябваше. От време на време нещо свиваше слепите му очи и той нищо вече не виждаше. Струваше му се, че минава време, безкрайно дълго време. После той отваря очи. Ниският храст е пак пред него. Той го гледа, но никак не може да разбере какво може да бъде това гигантско и чудновато дърво. Много време и много усилия бяха му необходими, за да разбере, че това не е никакво дърво, а обикновен храст. Но нещо друго обръща вниманието му. Нещо се беля от страна на храста, губи се и се показва. Какво може да бъде пък това? Огромни два кръга. Единият по-голям и бял, и вътре в него друг, по-малък и жълт. Тия кръгове висят във въздуха, люлеят се. Някаква радостна усмивка и да сякаш от тях. Постепенно и тия кръгове намаляват, очертават се съвсем ясно. Та ето що било това. Стрък бяла лайка. Малко едно цвете, което се полюшваше от въздуха и ту се възвишаваше, то показваше цялото си венче срещу погледа на Люцкана. Той разбра най-после какво виждаха очите му. Погледът му не се отмести вече в друга посока. И ето, като по някакво чудо сякаш, лицето му се разведряше. Някаква тиха и вдъхновена радост раздипляше бръчките му, отпъждаше сенките. В угасналия вече поглед заблещука слаба искрица. Устните се помъчиха да се усмихнат. Пръстите се разшаваха и с бавни, мъчителни усилия се насочиха към засменият свят. В последната си минута той като че се помъчи да откъсне това цвете. Съдия Шар се върна в работилната си доволен. Защо направи това, той не искаше и не можеше да си даде ясна сметка. Но както беше навикнал през времето, когато лежа болен, да се подчинява на дъщеря си, то и сега му се струваше, че изпълнява нейно желание. Виждаше одобрителния поглед, усмивката й. Салия Шар продължи да работи своите каруци. Те пееха сега много по-хубаво, отколкото по-рано, и Салия Шар ги правеше тъй не само за да задоволи мещерите си, но защото беше вече убеден, че наедно с това той върши онова голямо благодеяние, за което толкова много беше мислил. И когато месец-два по-късно го сполетя ново едно нещастие, то не го засегна много дълбоко. Помина се зет му и Шакира остана вдовица. Тя се върна при Саия Шар и никой не се очуди, никой не осъди прибързаността и когато още наскоро след смъртта на мъжа си, тя се ожени за Джапара.
Салия Шар работеше сега каруцата, която беше обещал на новия си зет. Всичко беше готово, дойде ред да се опитат звуковете, които щеше да издава тая каруца, песента, която щяха да пеят колелетата й. Тайната на пеещите каруци, които правеше Салия Шар, беше в това, че отвътре между колелото и основанието на оста, той туреше по един челичен диск и тъй като колелото оставаше малко хлабаво, този диск се удреше ту в него, ту в уста и издаваше звукове, които преплетени с звуковете на другите колелета, даваха цяла мелодия. Всичко това беше много просто и ако имаше някаква тайна, тя беше в сплава, в размерите и формата на дисковете. А това вече знаеше само Салия Шар. Тия дискове се канеше сега да изпита Салия Шар на каруцата, която правеше за Джапара. С чук в ръка той се спря и се замисли. Мъдрец наистина беше Салия Шар. Много нещо беше видял, много нещо беше преживял, но едно беше ясно за него. С мъки, с нещастие пълен този свят. Но все пак има нещо, което е хубаво, което стои над всичко друго. Любовта между хората. Като мътен порой се спуснаха кърджалиите от бакаджиците надолу в полето. Напред беше Индже с дружината си, а след него с диви викове и пламнала стръв на вълци. Наваляха безред на луди коне. Кърджалиите на Сиври били баши. На Едерханого, на Деликадир и на други главатари. Рядко се беше виждало такова страшно сборище. Анадолски турци, зебеци, кюрди, дали и капасъзи. Хора събрани от коли и въже. Грозни, страшни, някои облечени само в дрипи, тъй че месата им се виждаха. Някои в скъпи дрехи натежали от сърма и гайтани. Ноши биштови бяха затъкнати в пояса на всеки един, но имаше оръжия, които сякаш не бяха за война, за сечи, за убийства бяха. Когато тая орда се смъкна в полето, вдигна се такъв прах, че отдалеч можеше да се помисли, че се задава буря. Но Индже още не даваше знак да се нападне някое село. Той вървеше на белия си кон и спреварил малко напред дружината си и мълчеше. Той видя как кърджалиите бързат и напират, видя пламналите им очи и озверели лица, погледна напред и разбра всичко, всичко, всичко. Насреща, не твърде далеч, се виждаше голямо село. Тръгнахме веднъж по Тирджепа, като по ир вълк. Разбрахме, че се крие в Генгерлика, но още тази нощ смята да забегне в Анадола. И не иска да се обади на майка си, защото го било страх да не го ловят. Посред нощ старата излезе, а ние след нея отдалеч, да не ни види. Страшна нощ беше тогава. Нито беше светло, нито беше тъмно. Колчин погледна към небето, виждах месеца над баерите. Изтънял и опърнат надолу като жетварски сърп. Старата не влезе в Генгерлика, а тръгна по края. А ония тръни, зашушнали и засъскали от вятъра, като че пълни са змии. Старата върви и тихичко подвиква. Реджеп! Реджеп! А ние се държим по-назад в тъмнината. Пълзим. Никой не се обади на старата. Месецът заседна и стана още по-тъмно. По едно време старата се умълча. Изгубихме я. Помислихме, че Реджеп е излязъл и приказват някъде. Примъкваме с полека и чуваме някакъв глас. Виждаме старата седнала на земята и плаче. Плачета и нарежда, като че пее. Помня, че имаше и хурк, но не предеше. Що ли я беше помъкнала? Хурката само седеше запасена на пояса й. Зашумя нещо из Генгерляк, показа се човек. Близо бях, познах Реджеба. Давранма! Извиках. Но то час светна гърмеж и усетих, че нещо ме парна по раното. Разбрах, че съм ранен, но аз водех хора като вълци. Спуснахме се всички на едно и завчас Реджеб беше вързан като чувал. Так му да помисля за раната си, когато нещо ме бодна в окото. Такава болка усетих, че си затворих очите с ръцете и завиках. Майката на Реджеп ме бодна в окото с хурката. А ние бяхме я забравили. Скочиха момчета и искаха да се секат. Оставете я, рекох. Майка е. И не дадох да я направят никакво зло. Тъй хванахме Реджеба. Тъй останах се на око. А юнак човек беше той. Не ми е за окото. За оно и време ми е. За младостта. Ей, младост, младост. Рече Витан. Албена си беше същата Албена, само че не се смееше и очите й не играеха както по-рано. А наведени под тънките й вежди гледаха надолу. Носеше син с окмани, къса с куртейка с лисици.
Ръцете си държеше смирено отпред, като че отиваше на черква. Но когато тя се намери между двете стени от хора и дигна очи, той е поглед, който познаваше всеки мъж и който сега беше още по-хубав, защото беше натегнал от мъка и тия тънки вежди и това бяло лице, от нея сякаш полъхна магия, която окрутяваше и обвързваше. Грешна беше тая жена, но беше хубава. А Божура стоеше на скалата. В ума и нямаше мисъл, пред очите й беше тъмно. Не виждаше водата, не чуваше пляска й. По едно време детето зад нея проплака. Тя трепна и жалостта, която беше се спряла като буца в гърдите й, избина вън. Сълзите й рукнаха. Заплака за първи път през този страшен ден и сълзите й течаха, ставаше и леко. И мракът пред нея се разведряваше, водата ставаше светла, тиха, прозрачна като стъкло. Дълбоко-дълбоко в нея се оглеждаше. Синьо небе, бели облаци. И ето из тия светли глъбини изплава образът ти, а до него друг. Образът на Василча. Той е млад, той е хубав. Гледа я и се усмихва и успокоена, щастлива, Божура впива очи в този образ, усмихва се и все повече и повече се надвисва над водата. И кой повече не я видя. Черквата се изпълни с народ. Запалиха свещите на полюле и под него си изправиха булката и младоженецът. Започна се венчаването. Отведнъж откъм вратата се зачу шум. Не сте ли го видели? Викаше женски глас и в настъпилата тишина познаха гласа на дочка, вдовицата. Ей, сега си дойде, говореше тя на най-близките до нея. Скочи от коня си, що му казах право към черквата. Тук трябва да е дошел. Дошел? Кой е дошел? Плахо попита някой. А, дошла, чумата дошла, писна женски глас навътре. И както беше гъсто насъбрано, множеството се поклати готово да бяга. Стойте бе, хора, завикаха някои мъже. Нищо няма, нищо. Поспокоиха се и се повърнах. Но отпред пред алтара на черквата остана празно. И ето, на това място се появи мъж. Млад, но почернял, прашен. Очите му устремени към булката горях като въглен и полюляваше се. Поиска да пристъпи, но се преси страшни гърчове, на лицето му се появиха черни петна. Краката му се подкосиха и той падна. Чумав! Извикаха някой. Бягайте! Всички се урнаха назад, заблъскаха се, завикаха. След той се чу тропот като от стадо и черквата останала съвсем празна. Светна. Под полюлея стоеше само тих. Искаше да бяга и тя, но видя една жена и се спря. Беше дочка. Тя гледаше падналия пред алтара, чупеше ръце, очите и бяха като на луда. Ах, Боже, какво да правя? Викаше тя. Син ми е. А е чумав, Боже. Няколко пъти ту пристъпва към него, ту се връща и най-после като се хвана за косите и заплака. Избяга и тя. Тогава тиха тръгна към чумавия. Величко беше. Позна го още, щом се появи. Тя се наведе, обърна лицето му, после седна на каменото стъпало пред алтара, тури главата му на коленете си и го загледа в очите. Булото й падна и закри и нейното, и неговото лице. Отзад от потъмнялата икона Исус ги гледаше и вдигаше десницата си. Припукаха пушки. Стъклата на прозорците зазвънтяха. Къщите се залюляха. Над земята сякаш падна черна сянка. Шебил се спря. Страшен. Хубав. Накъса броеницата. Но карамфила не хвърли. Кръстоса ръце на гърдия и зачака. Миг-два. Колкото семейните отново да напълнят пушките си. Остър писък се изтигна от към долната махала. Шибил не трепна. Втори писък се чу от портите на Велико Кихая. Беше рада. Тя затича се към него и простираше ръце, като че ли се опитваше да го предпази. Той разпери ръце към нея, като че ли искаше да я прекърне. Припукаха пак пушки.
беше бил падна. Падна първо на лицето си, после възнак. Падна до него и Рада. И всичко утихна. Слънцето огряваше камъните на калдъра му. А между двата трупа, като петно кръв, се червенееше карамфилът. А отдолу, от прозореца, някой отчаяно махаше бяла кърпа. Земята ражда толкова, колкото е раждала и по-рано. Защо има гладни, защо има голи и боси? А там отвъд границата, що е? Чуждото се взема като свое. Вкъщи в къта е седнал пришелецът и пъди навън стопанина, праща го като добитък в яхъра. Старците са навели глави, мъжете стискат зъби и мълчат. Защо в толкова силно време криеш себе си, Господи? Защо?